Към метеорологичната ситуация у нас в последните дни, която на немалко места отново ни създава проблеми. И с реките, а и в големи градове, като Пловдив, започнаха много интересни шеги по адрес на Пловдив от културна столица, може би в водна столица, нещо такова. Но ето за това сега Камелия Колева ще ни даде повече информация от Министерството на околната среда и водите. Какви мерки се предприемат, какво се наблюдава, как се наблюдава. Добро утро, Камелия! Добро утро, Митко. Добро утро на нашите зрители и слушатели. Точно така, намирам се в Министерството на околната среда и водите. До мен е Илияна Тодорова, директор на дирекция управление на водите. Добро утро. Веднага започвам с въпроса: каква е ситуацията на язовирите и реките след вчерашните проливни дъждове? Има ли промяна? Добро утро. Промяната, която наблюдаваме след вчерашните дъждове, е свързана с процента на запълване на комплексните значими язовири, които се наблюдават от страна на Министерство на околната среда и водите, който процент към днешна дата е 67,8%. Спрямо вчерашния ден с 1,2% повече. Това обаче не бива да създава притеснение у гражданите, тъй като комплексните значими язовири се наблюдават ежедневно от страна на Министерство на околната среда и водите. Още повече, че процента на запълване към днешна дата спрямо миналогодишния процент на запълване е с почти 10% по-малък. Язовирите се наблюдават, няма опасност от преливане. Точно това ще я да ви питам. Има ли места с критични точки, където е повишено вниманието? По отношение на комплексните и значими язовири нямаме. Още повече, че по-големите обеми вода, които постъпват в язовирите, се преработват през вецовете, там където има водноелектрически централи. Каква е ситуацията в Пловдив? Там нещата нормализираха ли се вече? Да, нещата се нормализираха. От страна на басейновите дирекции се подаде информация тази сутрин по телефона, тъй като в 8:30 ще получим официалния им доклад. Съгласно информацията, към настоящия момент нямаме получени сигнали нито на дежурния телефон, нито по електронната поща за разливи и по-високи нива на реки и язовири. Въпреки това, ако ми позволите, искам да споделя кратка информация за зрителите. Нивото на река Дунав остава под праговете за внимание. В резултат на валежи се наблюдава покачване на нивото на реките Искър, река Осъм при село Изгрев, река Тунджа при Ямбол. Отбелязва се тенденция за повишаване нивото и на река Марица. Нивото на река Янтра при град Велико Търново постепенно се понижава. Това е тенденция, която върви от края на вчерашния ден. Като нямаме данни за изливане на води извън речните корита, както и язовирите, които са извън наблюдението на Министерство на околната среда и водите, получихме информация, че има достатъчно ретензионен обем за поемане на високи води. Във връзка с това речно повишаване, обаче и днес има жълт код за интензивни валежи, придружени с градушки и грамотевици в Западна и Централна България. Имаме ли повод за притеснение? Сериозно ли е това покачване? Толкова, че да създаде проблеми с днешните очаквани отново сериозни количества? Мисля, че компетентните органи предприемат необходимите мерки. Басейновите дирекции също анализират информацията, която получават, контролират, ходят на места, така че няма място за притеснение към момента. Това, което е добре, че по данни на НИМХ е прогнозата, която се очаква, местата с интензивни валежи са много по-малко от тези от предходните дни. Така че считаме, че обстановката се нормализира. Оперативното звено ще продължи да работи, докато ситуацията не се успокои напълно. Всъщност има ли места, където ще има извършвано контролирано изпускане на водни басейни днес? Към момента не, няма. Както казах, язовирите, които се наблюдават от МОСАВА, са запълнени с 67,8%, така че няма необходимост. Последно вие споменахте няколко реки. В кои населени места трябва да бъде повишено вниманието днес? Те не са всъщност толкова много, но все пак.
Конкретни данни и информация сме поместили и на сайта на Министерство на околната среда и водите. Басейновите дирекции също са уведомени, информацията я наблюдават, така че колегите ще предприемат необходимите мерки в населените места, в които очакваме да има по-критични ситуации. Но към момента, пак казвам, положението е спокойно. Благодаря ви много за тази информация. Илияна Тодорова от Министерството на околната среда и водите. Както разбрахме, гражданите също могат да се информират от сайта на Министерството за това къде има ли критични точки и какво се предприема за ограничаването им. Към теб, Митко. Благодарим ви за тази информация. За Европа сутрин, Камелия Колева.